Ел Фригано, in the house, йо. Така. Върнах се от лозето, набрах малко малинки и сега ще ви поговоря за това, кое е по-здравословно да се еде. Дали целите храни или смлените храни. Много пъти съм правил клипчета за различни шейкове, смутита, пастети и всякакви такива неща. Но дали е здравословно да си смиламе храната? Информацията съм почерпил от nutritionfacts.org, най-якия сайт, доктор Грегер, big up за него, моя човек. И сега ще ги разгледаме храните в няколко категории и кое е оптималното. Първоначално за зеленолистните, ето тук един спанак съм си приготвил. Зеленолистните е най-добре да се ядат както ви е кеф. Обаче, за пълноценно усвояване на всички микроелементи в тях е най-добре зеленолистните да бъдат смляни. Примерно да си направите зелено смути. Пример за такова смути може да видите тук на линка храната на Попай, шейкче с банани, фурми и спанак. Защо е добре да се смилат зеленолистните? Защото когато ги дъвчем, примерно на салата, ние не можем да ги сдъвчим толкова добре, че да усвоиме всичко. Съответно, голяма част от храната, целулоза, с целулозата излиза и не може да усвоиме пълноценно микроелементите. А когато се подложи на блендиране, тогава направо клетъчните мембрани се късат и всичко излиза. И е най-добре зеленолистните да си ги правите на шейкчета. Освен, нали, зелените салати, които винаги са готино да се хапват, защото ни е кеф. Но за пълноценно усвояване, зелени смутита номер едно. Сега, как стои въпроса с сладките плодове? Примерно, аз съм джънки, маняк на сладкото. Формата ми е един от любимите плодове, защото е много сладък и ме изстрелва в мозъка. Обаче, как стоят нещата, като се блендира такова нещо? Като се блендира такова нещо, усвояването на захарите става много бързо, прекалено бързо. И всъщност, когато ние си правим шейкчета, ние по принцип повечето хора гъл-гъл-гъл ги изпиват набързо и съответно за много по-малко време ти приемаш толкова много калории и то смляни, които директно захарта влиза в кръвната захар и специално с формите, които са много сладки и захарни, има голям скок на кръвната захар. Въпреки, че, нали, има фибра и едно друго и е цяла храна, не е някаква рафинирана храна, но при смилането кръвната захар скача много. И съответно, добър вариант е, нали, да се хапват така по-бавничко. Обаче, така по-бавничко и нацяло понякога е малко смотано и сухо. Аз лично ги обичам на шейче, защото в шейка има и вода, хидратацията е по-хубава. И как може да направим така, че кръвната захар да си влиза плавно и да си пада плавно? В един от старите клипове бях говорил точно за това. Номерът е, като се използват плодове, като примерно малинките, малините, ягодите, капините, боровинките, всички берита, където на английски са известни raspberry, strawberry, blackberry, blueberry, всякакви берита, да си наберете берита и да си добавите към шейка. Това е най-доброто нещо, защото тези берита съдържат фитати и това са вещества, които забавят усвояването, навлизането всъщност, забавят навлизането на захарта в кръвообращението. И всъщност захарния скок е доста плавен и съответно няма и рязко спадане. Те стабилизират кръвната захар. Беритата, както ви казах, малини, ягоди, капини, боровинки, всякакви такива. За каквото се сетите, дето на английски завършва бери, е номер едно. Бананите, те са така по-неутрални и няма проблеми за тях. Даже казват, че и в тях има такива вещества, които долу горе стабилизират кръвната захар. Така че за бананите не се притеснявайте, но за формите, защото преди съм правил много клипове, където правя само форми и рожков и се удрям с по една голяма кана. Това може би не е най-доброто нещо, което може да направите, освен ако не след някаква тежка физическа тренировка. Но това е. Как стои въпроса с готвените храни? Примерно с брашното. Брашното е смляна храна. Даже и пълнозърнесто да е, нали, говорим за цели растителни храни. Даже и пълнозърнесто, когато са смели, съответно пак гликемичният индекс е висок.
всяко рафиниране на храната повишава гликемичния индекс, защото тя вече е разбита и много по-бързо става усвояването и влизането в кръвообращението на нещата от самата храна. Но има храни, конкретно бобовите храни. Боб, леща, нахут, грах. Тези храни също съдържат фитати и те стабилизират кръвната захар. И е добре те да се включват към менюто, ако ядете примерно хляб, то да го ядете с някакво бобово растение. Някаква бобова култура. Другото, което е бобовите, лично за себе си, аз усещам най-добре бобовите, когато са на пастет или на някаква кашечка, на крем супа, защото понякога те са малко прекалено бурни храни и тежки са, натоварват както стомаха. Не всеки стомах, в смисъл всеки по принцип е различен, но като цяло те са тежки храни и трябва да се дъвчат много. Както знаете, повечето така експерти казват, трябва да се дъвчи храната много, много, много. Обаче аз съм от тези хора, където мисълта им много бързо фърчи, действията им са много бързи, понякога хаотични и е... Добре някой да ми смели храната предварително, един блендер, един хумус да си направите от нахут, супер е добро. Това е! Вие си преценявате кое как да ядете, но имайте знанието предвид и го използвайте, защото знанието ако не се използва, все едно не знаете. Ето от мене ще ви черпя едно смути с моя племенник, бананче с малина, номер едно, честито лято, насладете се на вкусните плодове, обичам ви. За телевизионното шоу ще кажеш ли нещо? Каква рецепта ще ни покажеш днеска, мили мои приятелю? Притесни ли са? Малко да. Малко да. Що бе, то ние ще си го гледаме после. И ще се съкефим. Давай, смело, какво правиш? Правя шейк. Шейк? Аз си мислех, че правиш мусака. Ще ме да сме банана с мусака. Шейк с какво? Бананов шейк? Да. Тук какво е това? Малини, ще така. Сложа малко малини. Слагай още един банан има, няма. Те 6 банана, те само за котрето ми няма стигна. Братко! Омни бленд, май френд. Бълбук, бълбук. Чемпионската купа! А така е, ебала на пича. На здраве. Здраве. Хайде.